може да се мисля. Били толкова оптимистичен, колкото не си искаш, ще стане ясно точно сега. Утре Северна Корея ще предложи всичките си 143 лева, за да поиска поръчания за АЕЦ Белене реактор. Лидерът на източноазиатската страна Ким Чен Ун ще използва репликата «Да не иде зян» като довод за евентуалната сделка, а впоследствие ще обясни, че не иска технологията за ракети за масово поразяване, тъй като ракетите на Северна Корея не летят много. Във вторник, Международният ден на Чарлз Дарвин ще бъде отбелязан с минута мълчание в памет на грешната стъпка на предците ни, които преди няколко стотин хиляди години са слезли от дърветата. Още минута мълчание пък ще бъде в памет на решението на техните предци преди стотици милиони години да излязат от водата. В сряда отново ще се състоят ежегодните спорове около това дали трябва да се празнува Трифон Зарезан или Свети Валентин. Привържениците на едната теза отново ще са тези, които нямат гадже, а тези, искащи да празнуват празника на любовта, ще са скорошните гаджета, които не искат да признаят какви пияници са. В четвъртък всички ще бъдат пияни по един или друг повод. Населението ще е забравило споровете от предишния ден до 12:30 на обяд. В петък мнозина ще се почерпят, след като осъзнаят, че повече от половината февруари е минал и ей го къде е лятото. Нацията ще си направи планове къде да отида на море след има-няма 5-6 месеца и ще се мобилизира да си почине добре събота и неделя, за да започне другата седмица да си заработва отпуската.